Здравейте и добре дошли на скалите при нос Агалина. Така започна деня на 13 август при нас, ден преди рождения ден на Дженезис. Просто нямаше как да пропуснем тези скали, все пак втора поредна година ходим заедно. Радости мисля, че трета година ходи подред. Той много обича да скача, аз просто стоя, гледам го и пазя багажа. Този път скачаше с братовчет си Виктор, не беше сам, имахме и една малка спънка, изгубихме едно GoPro. С това ще разкаже Радостин повечко в неговият влог. След това хапнахме на едно местенце в Созопол. Аз ядох рибка, може би за четвърти или пети път през живота ми. И също така се видяхме с една моя близка приятелка от първи клас, която се казва Ивета, и съм супер щастлива, че прекарахме време заедно. Тъкмо се прибрахме от Созопол и минахме да вземем пратката ни от Genius Nutrition за този месец и реших да ви покажа какво има в нея. Какво сме си взели този месец. Ето е букашончето. Сега ще го отворим и ще видим нещата заедно. Първото нещо, което ще ви покажа, е протеина на прах, който си поръчахме с вкус на боровинков мъфин. Нещо много интересно, е така мисля, че се вижда. Да, боровинков мъфин. Никога до сега не сме пробвали такъв вкус. Надявам се, че ще е много вкусен и различен. След това BCA с вкус на манго. С него просто си вкусяваме водата, за да може по време на тренировка да ни бъде по-вкусна. Още едно BCA с диня, да пробваме различни вкусове. Имаме две кутии барчета, не три кутии. Една кутия с вкус на кокос. Тези съм ви ги показвала и в предни видеа. Ето тези. Тези. Много са вкусни. И като цяло с Радостин не бяхме взимали от други вкусове, защото просто нямаше налични доста дълго време. Ето тези са същите, само че с шоколад, просто шоколад. Ето така изглеждат. И още една кутия с вкус на чизкейк. Ето така изглеждат. Ще оставя линк, разбира се, към сайта долу. Може да разгледате и другите видове, които имат. Дано да бъдат налични, да може да си поръчате различни видове. Едно фъстъчено масло. Много е вкусно. Поръчаме си втора опаковка, второ бурканче. Имаме креатин. Това е pre-workout с вкус на лимон, който е за Радостин. Аз pre-workout пия много, много рядко. Още един креатин, който е за брат ми. Също така добавки куркумин, това е за Радостин, омега 3, което е за бабата. Тук имаме ашваганда, отново за Радостин. Радостин си е взел отново pre-workout, само че това е един шот. Като вкус е кола. Много интересно. Може и аз да го пробвам. Звучи различно. Един шейкър, черен. Аз имам червен. Не знам дали съм ви го показвала. И имаме микс за палачинки. Ето така изглежда. Не сме го пробвали до сега. И нямам търпение да ви споделя мнение. Макросите. Две лъжички, 50 грама имат... Сега ще ви кажа колко протеин. 20 грама протеин. Супер. Като въглехидрати 15,5. И мазнини 5 грама. Супер, нямам търпение да го пробвам. Да, това са нещата, които си поръчахме за този месец. Ще оставя линк долу в описанието към сайта на Genius Nutrition, както винаги. И ако желаете да си поръчате нещо, може да използвате моят промокод за 10% отстъпка Drumeva10. Ще се радвам да ме подкрепите в това, което правя и да си спестите от вашата поръчка. Happy birthday, Genesis! Happy birthday, dear Genesis! Happy birthday to you! Това е моята палачинкова торта за днешният рожден ден. Това е за теб. Почерпим и двамата. Ето я и моята порцика. Двойно по-малка. Тарам!
Честит рожден ден, Genesis! Днес е 14 август, точно една година откакто Ради стартира Genesis и съм много щастлива, че можем да празнуваме заедно този много специален повод. Аз също наистина е много специален ден и просто невероятно как тази една година мина толкова бързо, но в същото време се случиха толкова много неща и за Genesis и в нашите лични животи и просто невероятно как за толкова кратко време Genesis наистина достигна едно такова ниво, за което не съм си мечтал, че ще достигне в рамките на една година и просто случиха невероятни неща. Благодарим и на вас, които подкрепяте Genesis, които сте го правили, ще продължавате да го правите, за нас е нещо много важно и специално. И да, пожелавам на Genesis да се развие до една такава степен, до която аз самият и също не сме си представили. Да надхвърли очакванията. Да надхвърли очакванията ни, да надхвърли визията, която ние имаме, защото вярвам, че Бог има по-голяма визия за това нещо, отколкото дори ние самите, така че предстоят страхотни неща. Да, също го вярвам. И искаме да ви кажем по този повод, че Genesis има рожден ден. Тече разпродажба в уебсайта на абсолютно всички продукти. Да, само че когато това видео е качено или ще да, вече следваш... Ще е пусната, да, вече ще е пусната. Не знам колко артикули ще има в наличност. Да, това ме притеснява. Защото се очаква наистина сериозен трафик, сериозни покупки и... Да, все пак посетете уебсайта, вижте какво има в наличност, ако си харесате нещо. Надяваме се, че има ще има останали неща и за вас. Mm-hmm. Ще се радваме да бъдете част от обществото. Не, всъщност аз се надявам да няма останали неща за тях след два дена. За два дена да разпродадем целия вебсайт. Еми да, ама някои хора ще видят от това видео, така че и за тях да има. И за вас. И за вас да има нещо. Да. Така че сега ще хапваме тази палачинкова торта, всеки по-отделно. Birthday pancakes. Yes. И до вечера сме на къде? До вечера сме на рождествена вечеря. Ресторан, да. Се събираме роднини, приятели. Моите родители, родителите на Ради, Ани и Ангел. Ани е сестрата на Ради и нейният мъж. Също така малката сестричка на Ради, моят брат и неговата приятелка. И ще бъде наистина супер, защото виж, точно на рождения ден на Genesis, как всички се паднахме да бъдем на морето. По принцип, това никога не се е западнал. Голямо съвпадение. Това не е случайно. Това не е случайно, наистина. Точно така, е много хубава и голяма торта в хладилник, която ни чака. Тортата! Тези вас, които ни следвате в Инстаграм, най-вероятно сте видяли снимките в студио на тортата. Торта стана наистина много хубава, но ще ви я покажа, защото тук в YouTube не съм я снимала. Нещо друго да добавиш? Ти започна без мен. Че палачинките са супер и вкъсе се справя много добре. Да, рецептата за тези палачинки ви излезе в началото, докато ги правих. Сложих котич сир на яйца и сместа за палачинки от Джиня. Само това са съставките, всичко друго, което виждате, е окраса по тях. Хайде хапваме! Хайде! Вижте, тримата е с червено, само Илянка се различава. Айде, отивам. Мисля, сме от някакъв футболен отбор. И вече сме събрани всички. Здравей! Ето ги Ани и Ячо, родителите на Ради. Всички с Genesis. Поръчах си салата с кози сирене и смокини и честно казвам много ми хареса. Може би кози сиренето ми беше малко странно в началото. И сега донесаха разядки. Че вкусничко! Ето това ще се разделим с Ради. Стромболи се казва. Това е с какво е? Пица. Купас има, царева ма е. Заповядайте. Спортен бранд. Happy birthday to you. Предположих, че не бъргам. Happy birthday to you.
заради това. Вау! Можеш да си мърдиш вежите нагоре. Ей, така виж. А така може? Но и така не може. Ааа, може. Току-що се прибрахме, изкарахме си много добре на ресторанта. Също след това всяко човека от компанията ни ходихме на разходка в морската градина, на моста и беше много готино. Супер време, разходихме се малко и сега се прибрахме вече 2 и нещо. И лягаме да спим, за да може утре да отидем на плаж, може би. Може би, толкова много ни се спи. И искам да ви благодаря, че бяхте част от цялото преживяване в днешния ден, в днешният влог. Благодаря ви за гледането и ви благодарим за това, че подкрепяте Genesis, всичко това, което е Genesis. Както съм казал в моят клип, аз не искам да ограничавам това нещо само до себе си, хората да си мислят, че това е Радостин Кузманов, защото Genesis е нещо много повече от Радостин Кузманов или от Ива Друмева. Това е нещо, което аз лично го виждам като движение, което да е за хората в световен мащаб, хората да го сприемат за себе си като нещо, което да, да асоциират в техните животи. Да. Така че не искам това нещо да се спира до конкретна личност, до определени имена. Това е нещо много повече от това. Това е визита ми за Genesis. И наистина много се радвам, когато ни изпращате съобщения, как сте си закупили дадено нещо и вече се чувствате част от Genesis. Наистина е много хубаво и много се радваме. Старам се да отговаряме на всички. Благодарим на всички ето в това видео. И го приключвам този влог до тук, за да не става много дълъг. Благодаря ви отново за 10-ти път благодаря за гледането. Може да дадете палец нагоре, ако видеото ви е харесало. Да се абонирате за нашите социални мрежи. Първо за моя канал, после за твоя. Най-накрай един път да го кажа. Първо за моя канал. Сега съм изморен. Не мога да се боря. И да, ще се видим съвсем скоро в следващото видео. Долу в описанието под това видео може да посетите сайта на Genesis, но побързайте, защото наистина наличностите вече са почти изчерпани. Така че... Буквално за някои часа хората изпапкаха Ами, да. Даже имаше хора, които преди това още се подсигуриха да си направят поръчка, дори преди да има разпродажбата, което до някаква степен е доста умно, за да може да се запазят техният размер. Така надяваме се да има останали размерчета и от вашите продукти, които си харесвате. И ще се видим сега съвсем скоро в следващото видео. Отново от морето, нали вече? Yes. Чао! Peace! Лека!